Здравейте, хора! Ние, както виждате, ще играем на тази игра, която си стеглях току-що. Надявам се да ви хареса. Както виждате, съм някаква чашка. Като мен има някаква... Това неща да ми изчезне. Добре, изчезна ми. Пускам той, бягам. Горе-долу разбра за какво става въпрос. Не, не трябва да умра. Не искам. Еми, умрях. Както виждате, съм доста слаба. Не спавам се. Аз съм някакъв компютър. Добре. Този човек ще се скрие до мен. Ето го. Плави му се някакво емоджи, добре. Бягам. Но ще станем туалетна. А, те пак ме откриха. Не. Да, и тук ще скрия. Ще изчакам това да се махне. Бягам. Аз нямам повече такива. Тогава ще скрия и тук. И ще чакам. Дано да оживея. Добре, жива съм. Аз съм туалетна. Поне съм жива за сега. Доста е добре да си туалетна, като гледам. Да. Бягам. Стане такова нещо. Сега пак бягам. Съставам такова. Еми, умрях. Все пак рекорда. Имам рекорд. А, мога да се респауна, добре. Просто аз съм някакво такова. Аз съм... Ей, такова нещо. Това обаче те ще дойдете при мене. Махнаха се, аз тръгвам. И търся туалетната. Айде. Идем се тук. Трябва да умирам. Не искам. Ето така ще се въртя в кръг, така трудно. Ще ме убият сигурно. Мама, те ме стрелят много тия. Еми, умрях. Добре, ние сме хънтерите този път. А, добре. Тръгваме. Тази врата е затворена. Натам сме явно. Тук. Добре. А, там видях някой. Този стол. Този компютър. Превърнах се в някаква овца. Добре, оправи се. Тук някъде. Има някой, добре. Те са двама. Те са под мал... Ето към един. Аз станах овца. Коза. Добре, оправих се. Так някъде къде съм? Тук, този малко, тук, това малко ме съмнява. Добре, истинско е. Убих някой. Ей, тук също има някой. А къде е тук? Къде е? Горе ли е? Горе няма нищо. Някъде имаше някой.
Dann ein Bild da. Und. Ah! Ето тук има още едно. Обих ли го? Не. Май не. Тука. Да, те са двамата. Не мога да го убия. Добре, пак се превърнах в тази овца. Добре, този го убих. Сега трябва да намеря и другия. Чакай. Тук нямаше ли едно само? Явно, че има две. О, ето го. Тук има един. Добре. Тука. Някой има ли? Тука сигурно ще има някой, защото... Това. Добре. Тук, сериозно. Ай, че ско е добре. А той? Другите неща, които са тук. Не знам. А, тук. Май видях някой. И то остават само 20 секунди, така че я губим. А, тук има някой май. Май видях. Някой тук. Следващия път може да кача най-такова място. Тук няма никой. Тук им това. А, истинско е. Еми, загубих тук. Добре, спа. Такова ме на стол. Сега ще стана и такова нещо. И ще се... Мога ли да стана книга? Не мога. Ми, тогава ще стане и такъв стол. И ще дойде и тук. И пак може. Не искам да умирам още от началото. Ей така ще дойде тогава. Сега ще стане и такова. Добре. Ето е туалетната. Сега отивам вътре. Взимам той. И влизам. Добре. Сега обаче ще пусна тази музика. Сигурно. Не. Скачам. Тук ми бият. Еми, умрях. Бихаме. Да, хора. След тази игра, нали, ще ви покажа как се казва самата игра. И ще сложа, нали... Ще напиша в описанието и самата игра, как се казва. Ако искате и вие да се изтеглите. Добре, този искам да... Превърнах се в кокошка. Айде ли? Добре. Станах. Тук някъде. Май стана нещо. На тук няма никой. Тук може и да има някой. Не. Под масата няма. Тук. А, ето го. Ето е тази кутийка. Тук вече трябва да умре. А. Анди, защо се движа толкова бавно? Ето тук вече някъде да ходи. А, умре, добре. Тук... не. Аз ще повре в туалетната. Станах прасе. Добре, защо постоянно се превръщам в такива неща?
Това е много странно. Той има две тоалетни, като гледам. Тук има доста празна стая. Чакайте. Да, хора. Чакайте. Сега ще не може да изляза от играта, сигурно. Тук. А. Това. Добре. Чакай малко. А, истинско е добре. Тук. Превърнах се в кокошка. Защо всеки път се превръщам в такива неща? Да, хора, надявам се път да ви е харесало. Ако така, пръснете лайк бутона и се абонирайте. Също така играта се казва и така. Хайд онлайн. Ще я напиша и долу в описанието на клипа. Да, това беше от мен. Чао!